Повечето хора се сещат за застраховката си чак когато им потрябва. Но тогава обаче вече е късно и щетите са нанесени. Аз съм Димитър Сотиров, вашият застрахователен брокер. Моята работа е да защитя хората, техните семейства, бизнеса им и всичко, което са градили с много труд години наред. Затова винаги предварително сравнявам всички продукти, анализирам рисковете, условията, за да може всеки мой клиент да получи най-доброто за него. Защото в трудните моменти най-важното е да знаеш, че си подготвен и имаш сигурен партньор, на който можеш да разчиташ. Ако искаш професионален съвет, съобразен с твоите нужди, звънни ми на посочения телефон или ми пиши на лично съобщение.